Два дрона атакуваха сгради в центъра на Москва. На фона на това руският политик Пьотър Толстой заяви, че в свое изказване, че подготвя украински сценарий за България. Какъв хочете поема войната и може ли да излезе извън пределите на Украина? Питаме сега нашите гости. В студиото при нас е професор Валерий Тодоров, а онлайн в разговора ще включим военният експерт Илия Налбантов. Първо към професор Тодоров да започнем разговора ни с новина от последните часове за това, че експерти от Международната агенция за атомна енергетика са открили противопехотни мини в периферията на Запорожката АЕЦ. Това какво означава? Това означава, че рисковете се натрупват и, съжаление, има предвидими рискове, има и непредвидими, има случайни рискове. Ето това е риска от, по принцип от войната, когато малък човек с неголям ум може да причини повече щети, отколкото би могла да причини и най-блестящо замислената военна операция. Това са проблемите, които ще се натрупват. Вие ето, виждате и другите така странични ефекти от тази война. Постепенно тя придобива, част от действията имат и партизански характер, такова се е гражданска инфраструктура. Даже Русия каза, че в лицето на така по-екстремистското мислене на бивши президент Медведев, че би могла да търси по-нестандартни начини за атака, което означава, че ще се търсят уязвими места и в гражданската и в военната структура. Това е тревожно. Тревожно е, че подобен род действия обхващат територията на двете страни. Те реално вече излизат извън Украина, след като дронове атакуват Москва. Сега нормално Украина да разпознава Крим като своя територия и легитимна военна цел, но да не забравяме, че там живее гражданско население, което по никакъв начин не може да изкупува чужди вини. Общо взето трудна обстановка, и тъй като очевидно, че офанзивите, контрофанзивите зациклят, явно, че тези странични ефекти от войната ще се проявяват по-често и може би и с по-голяма сила. Да чуем и какво мисли господин Налбантов за това, че ето дронове вече не са само на територията на Украина, но виждаме и към Русия. Как си го обяснявате вие, господин Налбантов? В нов ход ли е войната? Да, има ескалация, да го наречем, на конфликта. То се изразява в няколко посоки, но дроновете и атаката на Москва, този акт, еднократен към момента, на практика ще стане системен в близкото бъдеще. За сега тези дронове направиха своето разузнаване с бой по опита от предишните атаки на Крим, така че военните обекти в Москва не могат вече да бъдат с легитимна цел и ще бъдат част от деконструкцията на отношението на руснаците към тази специална военна операция, което и тогава те ще разберат истинското лице на войната. Чувства ли се Украина, господин Албантов, по-силна и по-уверена след като помощта на НАТО, след помощта на Съединените американски щати и не само, да направи тази контраофанзива? Сега, за контраофанзивата имаше много гледни точки, но така или иначе в момента нейната основна етап не е започнал. В момента се осъществяват подготвителни действия за преодоляване на полосата за осигуряване на руската отбрана в Донбас и в целия там регион, след което ще бъдат въведени при пробив на първата линия, ще бъдат въведени резервите на Украина. Но преди това, използвайки далекобойните системи, които получи Украина, на практика ще бъде унищожена и разрушена цялата логистика, която осигурява войските на Русия на фронта. Така че тук украинците ще бъдат безкомпромисни, стига да имат достатъчно боеприпаси и това, което страните членки от коалицията Раймщайн
предоставят на Украина в реално време, се случи, за да може тази война да свърши по-бързо. Господин Налбантов, ще се върнем отново към вас, но сега към професор Тодоров. Професоре, коя от двете страни, според вас, ви се струва към момента по-отслабена? Може ли да говорим за подобно нещо? Коя или коя взема превес в този случай във военните действия? И двете страни в момента вкарват резерви, но истината е, че на този етап бойните действия в определени точки се водят много ожесточено, с много жертви и с много мъчително напредване ту в едната, ту в другата посока. Затова и в момента се изпробват различни тактики, нови оръжия, различни сценарии, които да, грубо казано, да разбутат логиката на досегашните бойни действия. Използването на дронове и атаката по уязвими военни обекти е част от тази тактика, която се прилага. Лично аз не съм оптимист, че настъплението на украинските сили ще даде този ефект, който поне се коментира нашироко. Така че вероятността и по-нататък да се поддържа някакъв паритет, който ще дава жертви в определени точки и ще същевременно ще стимулира атаки от този тип върху гражданска инфраструктура. Тази тактика ще продължи, докато се намери някакво друго решение, но вие виждате в момента в районите на бойните действия се изпитват нови оръжия, изпитват се нови техники, нови тактики. Това може да продължи до безкрай. Аз мисля, че към късната есен вече ще са по-ясни позициите, до които могат да стигнат двете страни и твърде вероятно именно тогава, отчитайки предстоящите избори в Съединените щати, в Русия, да се търси някакво решение във вид на преговори. Атаки, освен с боеприпаси, има и с думи. Как ще коментирате думите на Пьотър Толстой? Нашият премиер Николай Денков го определи като провокация и беше категоричен за българите. Не се притеснявайте, ние сме държава членка на НАТО. НАТО ще ни пази, няма повод за притеснение. Вижте, това е част от тази хибридна война, която се води. Сега аз не мисля, че трябва да се приемат сериозно думите на Пьотър Толстой. Той няма това влияние, което да се издържи в действие. Освен това да по този начин да поставиш в такава сложна ситуация собствените си граждани, които живеят в България, за мен е изключително неетична, некоректна постъпка, тъй като става дума за граждани, които са купили имоти в България. Те доста понамаляха през последните години, тъй като се продаваха имотите, така че едва ли са чак толкова, едва ли са 300 хиляди и едва ли ще продължат да изкупуват нашето крайбрежие, както той беше казал преди. Колкото до това да се разработва украински сценарий за България, ние винаги трябва да имаме едно на ум, тъй като сме близо до театъра на бойните действия. И така натиска на нашите партньори към по-голяма активност от наша страна трябва пък да поддържа една наша вътрешна предпазливост. Нищо не може да бъде изключено, когато се води война. И този въпрос сега към господин Налбантов. Господин Налбантов, всява ли се само страх с тези думи, че се готви украински сценарий за България? Доколкото се запознах с биографията на този заместник-председател на Руската дума, на практика той казва това, което мисли Путин. Така че това са част от имперските амбиции на Русия да възкреси Съветския съюз. И няма какво да се заблуждаваме дали това ще се случва сега или в бъдеще време. България трябва на първо време да се ангажира с пълното изпълнение на член 3 от Вашингтонския договор, т.е. ние да подготвим собствените си въоръжени сили и народа на страната си за евентуални провокации и агресии от страна на Русия. Тук нещата са ясни и категорични. Русия ни е нападала, окупирала и вероятно има намерение пак да го прави. Лошото е, че голяма част от българските политици не осъзнават
в перспектива тази потенциална опасност за България и не се вземат превантивни мерки, свързани с технологичното превъоръжаване на българските въоръжени сили. Финален въпрос към вас, господин Налбантов. Трябва ли България да бъде малко по-твърда в своята позиция? Вчера експерти заявиха, че е добре да извикаме посланик Митрофанова във Външното министерство. Заговори се дори за протестна нота да бъде наложена. Вижте, това е стандартна практика. Видяхте как реагира Полша на обвиненията, които президента Путин обвини към нея. Веднага беше извикан руският посланик в Полша да му се иска обяснение и да му се каже какви позиции има и защо се нагнетява напрежение, които нямат историческа подкладка в момента. Както и да е. Така или иначе, това трябваше да бъде направено на втория час. Сега вече след няколко дни нещата се размиват. Това е въпрос и на дипломатическа култура и на бързи политически решения, макар и да е горещо лятото. Благодарим ви, господин Налбантов, за това включване. И сега въпрос към професор Тодоров. Професор, и по отношение на този списък в сайта Миротворец, който се появи, това списък с едни евентуални жертви ли е, или какво представлява този списък? Да, преди това искам да кажа няколко думи за Петър Толстой. Той е свързан с нашата професия, както знаете. Да. Той беше доста по-умерен, аз го помня като по-млад журналист, но той заема изключително крайна, даже не бих я нарекал прокремълска, екстремистска позиция, заедно с водещата на въпросното предание, където той се изявяваше. Колкото до сайта Миротворец, мисля, че не бива да подценяваме ролята на подобно събирателство на информация, тъй като тя е насочваща, тя е провокираща. И аз мисля, че самата Украина трябва да предприема мерки към държави, които я поддържат в войната, които са приятелски настроена към нея, и да се отделят по този начин, да се посочват наши граждани, които имат, да речем, различна позиция от тази, която преобладава в Украина, и не е допустимо, не е безопасно, защото, както виждате, някои от хората, които бяха в списъка, след това попаднаха и под ликвидация, казано по най-грубия начин. Затова, след като и ООН се ангажира с този сайт, поиска да бъде прекратена тази информация, изнасят се лични данни на журналисти. Първоначално на 239, след това на 4000 журналисти, лични данни с телефони, имейли, адреси на офисите. Това е недопустима тенденция. Също така да не забравяме, че Украина проявява понякога рефлекси, които не са допустими от гледна точка на демократична практика. Тя се опитва да налага свои санкции, но когато ограничава действия на интелектуалци, когато ограничава правата на етнически общности, нека да не забравяме. Имаше екстремистски изяви, нали, с Куфър, Гара и София и така нататък. Беше направен опит да бъде ограничаван български език сред нашите общности. Това са ексцесии, да не забравяме културния дом в Одеса. Държавата трябва много да пресича... Много деликатно трябва да се... Държавата трябва да пресича и да дава знак, че не стои за тези действия. Но какво означава един такъв сайт, който излиза извън контрол? Той е имал страница в щата Вирджиния, в Съединените щати. Той е легитимиран някъде в неизвестно пространство. Говори се, че в Тайван има също следа от него. Очевидно е, знаете, когато работят службите, не може да се укрие никаква информация. Очакваме те да се свършат работата. Благодаря на професор Тодоров. Още повече създател на този сайт е също човек с доста така съмнителна биография. Благодаря ми, професора, за този разговор.